Здравейте! Днес отново ще си говорим за един мой много любим продукт от серията Nutricential на NuSkin, а именно Recovery Fluid, преведено възстановяваща течност. Поемете контрол над вашата кожа с този серум за лице. След малко ще обясня какво точно имам предвид, като казвам поемете контрол. Този серум, скъпи приятели, е създаден да поддържа кожата ви гладка, мека и сияйна през деня и допълва способността на кожата ви да се възстановява от стресовите фактори на околната среда през нощта. Хранителните вещества в този серум гарантират, че кожата винаги е в най-добрия си вид, без значение какво ви поднася животът. Той включва интелигентната система HydraFlex Blend. Какво е това ли? Това е специален микс от съставки. И тази система осигурява повече или по-малко хидратация, в зависимост от това от какво се нуждае вашата кожа през целия ден. В същото време, комбинацията от биоадаптивни растителни продукти помага за предпазване и повишаване на устойчивостта към ежедневни стресови фактори, като късни нощи, натоварени дни и градско замърсяване. Както вече разбрахме, този серум е подходящ за всеки тип кожа. А сега и как се използва. Измили сте си първо хубаво лицето с подходящ измиван продукт за вашия тип кожа. Аз си го измих моето с Lumi Spa. След което задължително нанасяте първо тонер, който тонер да заключи тази ценна влага в вашата кожа. След като сте преминали и тази стъпка и сте се нанесли тонера, е време на серума. Как се нанася серума? Той изглежда ето така. Виждате? И трябва да си махна очилата и правите ето така. И после нанасяте навсякъде по вашето лице и шия. Много е мазен, течен, не ви трябва много от серума. Няколко капки са напълно достатъчни, за да покрие цялото лице и шията. След нанасянето на серума може да преминете към следващите стъпки от вашата ежедневна рутина. Сега ще разкажа малко повече за тази HydraFlex Blend система. Как действа тя и как действа този серум. HydraFlex Blend се адаптира към променящата се среда, за да даде на кожата ви правилната хидратация. Независимо къде се намирате, защото е амфифилна, което означава, че съдържа както вода, така и маслолюбиви компоненти. Водолюбивата част задържа водата в кожата, докато маслолюбивата част предотвратява изпарението. Това позволява на сместа да се адаптира автоматично към променящата се среда, като абсорбира влагата и предотвратява изпарението, ако е необходимо, за да позволи на кожата ви да има точното количество хидратация. А сега какво всъщност се съдържа тук и какви са тези съставки тук описани отзад на гърба на опаковката. Сега ние не сме някакви учени или лаборанти, намерила съм най-важните съставки според мен, извадила съм информация от сайта на NuSkin и от интернет, затова ще опиша някои от тях. И сега ще започнем с първата съставка, която предполагам всеки един от вас е чувал или знае, а именно глицерин. Това е увлажнител, който привлича и свързва влагата към кожата. Продължаваме с растението възкръсник. Локалното приложение на екстракта от това растение дава голяма надежда при кожни проблеми. Доказано е, че екстрактът от растението е супер хидратиращ, защитен и изпълнен с антиоксидантни свойства. Но може би най-доброто предимство на екстракта от растението е способността да подпомага регенерирането на увредените кожни клетки. И продължаваме с сибирски женшен. Женшенът най-често се включва като съставка против стареене в грижата за кожата на лицето. Няколко медицински проучвания показват неговата ефективност в борбата с бръчките поради способността на женшена да стимулира стягащият кожата колаген. Билката действа и като избелител, придавайки на кожата по-ярък и младежки вид. А ето и последното растение, което ми направи впечатление, а именно маралов корен. Когато се прилага локално,
този корен има мощни антиоксидантни и противовъзпалителни ползи. Лекарите първи започнаха да го използват, за да увеличават енергийният потенциал на кожата и да забавят стареенето. Доказано е също, че помага за подобряване на външния вид на грубата текстура на кожата. Оставям линк в описанието на видеото. Хвърлете едно око на този серум, защото наистина се заслужава и няма да сгрешите. Ще оставя още един линк в описанието на това видео, с който ако се регистрирате напълно безплатно, регистрация, която отнема 2-3 минути, ще може да закупите този серум с до минус 38% отстъпка.